Und nachdem der junge Mann mir diesen netten Haarschnitt verpasst hat, habe ich mich nochmal entschlossen, gleich zurückzugehen. Mal sehen, was er Spannendes zu erzählen hat. Добре. Здравей. Как се казваш? Жив. На колко години си? На 20. На 20. В кой град живееш? Симеонград. Как върви бизнес? Добре. Добре. Колко мъж идва тук? На ден? Горе-долу. Доста. Доста. Добре. Колко струва една мъжка прическа? Различно. От най-ефтиното От 12 до 70. да знае някои други немски хора, ако идват тук, да знае колко струва горе-долу. От 12 нагоре. Добре дошли. Добре дошли. Какво е вашето работно време? Имате ли Да. От 9 до 7. 9 до 7. Добре, и ти правиш тези бизнес с твоето брат, нали? Да. Значи, име от барбершоп Колен и Brothers. Аз знам, в Берлин има точно такъв барбершоп с точно това име. Знаеш ли? Има. Супер. Добре, благодаря за този малко интервю. Да?